Чия е вината, че шахта с оголен кабел уби 16-годишно момче на оживен столичен булевард вчера? Повече от денонощи след трагедията. Отговор на този въпрос няма. Искам справедливост, да гледат каква държава живеем. Ако не беше, той може да е някоя майка с дете. И още за подобни инциденти, останали без наказание през годините. Започвам. Британският щам на коронавируса вече е открит в 12 области на страната ни. Бургас отново е в червената зона. Започнаха безплатно тестване на населението. Утре в града решават дали да затворят молове и магазини. Две компании се биха на запой в хотелски ресторант в Пампорово, който е работил и след 22 часа, въпреки забраната. На място полицията открила само един мъж с чупен крак. Издирва останалите. Жертви и роднини на осъдените за просия в Тулуза българи проговориха пред посвета и у нас. Да съм изкарал пари, той ги взима първи. На мен не ми дава. Аз съм с образование човек. Завършил съм счетоводство. Това е под нивото му. Как животинска кост скара чешки и български учени на тема коя е първата славянска писменост? Глаголица или старогермански руни? Първо се ядосах, после се ми стана смешно. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Добър вечер. Повече от ден, след като оголен кабел уби 16-годишно момче на тротуара на оживен булевард в София, нито една институция не поема отговорност. Всички започнаха проверки. Столичната община, ЧЕС, Здравното министерство и болница Свети Иван Рилски. И още няма категоричен отговор, чии са смъртоносната шахта и кабелите в нея и на къде водят. Прокуратурата разследва. Родителите искат справедливост. 16-годишното момче издъхва в ръцете на баща си. Аз го обърнах и ме фана, толкова аз не мога. Искам да го издърпам, да си спасявам детето, като всеки един баща. Обаче нямам такъв възможност, защото и мене ме фаща, толкова аз усещам някаква вълна, но не признавам нищо, искам да го измъкна, не може. Двамата излезли да чистят сняг, за да изкарат пари. Докато чакали на светофара, момчето стъпило върху стърчащ от шахтата кабел, който бил затрупан. Ток ударил всички, които опитали да помогнат. Сред тях служители на чистотата и полицаи от четвърто районно. Вчера ни сме яли, ни сме пили. Малките му братя търсят него от мен, защото те никога не са се разделили от как живеем с тази жена 18 години. Искам справедливост, да гледат каква държава живеем. Ако не беше, той може да е някоя майка с дете. За трагичния инцидент напомняха днес оставените цветя и предупредителната лента, поставена от общината. Всички павилиони в близост до шахтата бяха затворени. Това просто е недопустимо. Да не можеш дори да ходиш по улица спокойно. Непростимо. Друго изречение не мога да ви кажа. Има някакъв оголен кабел, който някой е пипал вътре в шахтата на електроразпределителното дружество. Кабелът води до обект, който се намира на територията на болницата. По-късно проверка на район Триадица установи, че са изведени подземно два електропреносни кабела. Кабелите са прокарани по ограждение и уличен стълб до два частни обекта. Единият не функционира. Другият обаче е свързан с оголения кабел, който най-вероятно е причинил токовия удар и се намира в двора на болница Свети Иван Рилски. Този обект се стопанисва от търговско дружество Деня 2016. След разпоредена проверка от здравния министър от болница Свети Иван Рилски заявиха, че не разполагат с каквато и да е конкретна информация и че електрозахранването се извършва от два трафопоста във вътрешния двор. От прокуратурата установяват на мястото на инцидента открит усукан проводник, представляващ източник на повишена опасност. Тези шахти, тази, която я виждате, и другата са отварани преди 3 дни. Това са го казали и някои хора от болница. Проверката на район Триадица показва още, че 4 от 5 търговски обекта в района на инцидента са били захранени с кабел, прокаран под булевард Иван Гешов и след булеварда по светофарен стълб, който днес не е наличен. Проверката показва, че при премахването на този стълб през 2018 е била извършена и манипулация на кабелите към търговските обекти, прокарани по настоящото трасе.
Пешеходната пътека, както е този господин, си минаваше ето от тук, където сложиха тия двете. Беше направо, тя напълно ненормално е сложена на криво. Този стълб, това е от година-две този стълб. Беше е точно до шахтата. Кабелите излизаха от шахтата, отгоре си отиваха нормално, без да има, нямаше никога да има проблем. Проверка направиха и от ЧЕС. Оттам заявиха, че нямат свои кабели във въпросната шахта. Мрежата ниско напрежение на компанията преминава от другата страна на булеварда. В дружеството през 2011 е постъпило искане за присъединяване на павилион. Точката на присъединяване е най-близкото възможно място от мрежата на дружеството, където се монтира и електромерът. Съоръженията след електромера се изграждат от клиента и са негова собственост и ангажимент. Собственикът е декларирал, че инсталацията отговаря на изискванията за безопасност. Много хора считат, че нещастие е. В никакъв случай тези неща не трябва да се гледат като нещастие. Техническата подготовка на кадрите, за съжаление, в последните години върви надолу. Все по-малко стават технически грамотните хора в България. Професор Иван Миленов, който освен преподавател е и вещо лице в съда, има още подобни случаи, които обаче не са обществено достояние. Правилата изискват всяка година да се правят изпитания на изолацията на кабелите под земята и всяко захранване би трябвало да има защити. Европейските стандарти са въведени у нас още през 2004. По думите ви обаче разбирам, че тук или няма такава защита, или тя не работи. Точно така. Значи тук тези неща трябва да задействат. Защитите са бързи, много съвременни защити са и явно, че нещо не е направено както трябва. Какво точно се е случило, трябва да покажат назначените от прокуратурата съдебно-медицинска и техническа експертизи. Престъпление без наказание. И дано този път не е така, защото за съжаление помним и други подобни случаи. Преди 8 години токов удар уби 11-годишния Ангел от Гоцеделчевското село Копривлен. Делата продължават, осъдени няма. Без виновни осъдени остана инцидентът в фонтана на столичния площад Славейков през 2005 година. Тогава отново необезопасен ток уби млад мъж. На 19 май 2013 година няколко деца играят на спортната площадка в училището в село Копривлен, когато топката пада извън оградата. 11-годишният Ангел отива да я вземе, допира се до мрежата и го удря ток. Причината – оголена електрическа жица, която е паднала върху металната ограда. Момчето умира на място. Искаме справедливост. Това е за детето. Няма да се откажем, но държава лесно не са такова, не се оборва. Те са държава, си е държава. Всички са вързани на едно място там. Две години след смъртта на детето са повдигнати обвинения на двама служители на електроразпределителното дружество. Те са обвинени в немарливо изпълнение на служебните си задължения. В края на 2019 година обаче двамата са оправдани. След като роднините обжалват, делото е върнато за ново разглеждане в Софийския апелативен съд. Преди 15 години в една топла майска вечер 34-годишният фотограф Веселин Маринов и приятелката му се разхождат по площад Славейков и решават да седнат на фонтана. Потапят краката си, за да се разхладят. В този момент жената изпищява, има ток и успява да излезе от фонтана. Но Веселин остава във водата и умира на място. Разследването показа, че при проектирането на фонтана са допуснати сериозни нарушения и във водата е имало напрежение от 220 волта, защото изолацията на проводниците е изгнила. Единственият наказан по случая е директорът на пазарите Менуга Васил Каменов. Разминава се с административна глоба от 1000 лева. Съдът оправдава другите двама обвиняеми, бившият управител на общински пазари Георги Зенгинов и директорът на крамкомплекс Симеон Кралев. Майката на загиналия получава обезщетение, но намира присъдата за крайно несправедлива. Решава да заведе ново дело срещу виновните. Майката беше много така измъчена от това нещо, че не може да намери справедливост от правосъдието. И затова не ангажираното делото беше приключило. И след като беше осъдено, делото се е връщало многократно и изтече срока. И те присъдиха едно минимално обезщетение, така че жената приключи тази мъчителна съдебна процедура за нея, така обидена, засегната, без да види справедливост. Фонтанът беше запечатан и не работеше до пролета на 2019 година. Тогава, заедно с ремонта на площад Славейков, 14 години след трагичния инцидент, в него отново потече вода.
Сега за това как и доколко се спазват противоепидемичните мерки. Управител на нощен клуб в центъра на Разград е арестуван, защото заведението му имало 30 клиенти, а не както е по актуална наредба на здравния министър, само до 15 разрешени. Заведението с нощи към 23 часа е имало и един непълнолетен. Образувано е досъдебно производство, ще има глоби. Полицията издирва да санкционира и две компании в Пампорово, които са си спретнали масов бой, при това по време на неразрешен запой, продължил и след 22 часа. Полицаите дошли на място, но там ги чакал само един мъж с чупен крак. Ето историята. Инцидентът е станал след полунощ, когато заведението би трябвало да е затворено. На телефон 112 в нощта срещу събота е подаден сигнал за пострадал човек. Освен спешна помощ, на мястото отишла и полицията. Там бил само 27-годишен мъж от Сопот, чийто крак бил счупен при сбиването, съобщиха от полицията. Заведението, където се е състоял среднощният бой, се намира в центъра на курортния комплекс. Не ни допуснаха да снимаме вътре. Управителката отказа да застане пред камерата. Каза, че такова нещо не се е случвало, нито пък е имало хора след 22 часа. Разпитаните до момента участници в сбиването също отричат. Част от тях още се издирват. За възникнало сбиване е било образувано досъдебно производство, но към момента се установяват все още самоличността на участниците в сбиването. Пострадалият не е настанен в болница. Полицията издирва и другите участници в сбиването. Британският щам на коронавируса вече е открит в 12 области на страната ни. Последните изследвания на Центъра по заразни и паразитни области показват, че той се среща вече и в Враца, Ямбол, Добрич, Кюстендил и Велико Търново. И още нещо интересно. Проби от Кюстендил доказват, че британският щам е у нас поне от края на миналата година. Ако до миналата седмица заразени с новия британски вариант бяха установени основно в Западна България, това вече се промени. Случаи има и в централната и в източната част на страната. Най-много заразени с него има в столицата, но именно столичните лаборатории изпращат и най-много проби за секвениране. Има единични проби и от няколко други области. Няколко положителни проби от Пловдив, от Кюстендил и вече по една проба от Добрич, от Ямбол, да кажем от Самоков, от Софийска област, няколко населени места също така. 101 са общо потвърдените за британската мутация проби до този момент. Заради твърде малкия брой изследвани, под 200, на този етап не могат да се правят валидни изводи за мащаба на разпространение на варианта на вируса. Освен това се изследват съмнителни за варианта проби, а не случайен процент от положителните за вируса. Трябва да имаме предвид, че това са насочени изследвания. Насочено сме търсили тези мутанти. Трябва много повече изследвания, ако може 5 до 10% от положителните проби, каквото е изискването на Европейския център за контрол на болестите, да бъде секвенирано. Към този момент това е технически невъзможно. Максималният капацитет на центъра е 96 проби седмично. Другата седмица обаче това ще се промени. Въвеждаме нова методика, нов апарат, с който поне 200 проби на седмица можем да направим и повече дори. Изследваните до този момент проби не показват разпространение на някоя от другите значими мутации на вируса. В Бургас започна безплатно тестване на населението. Разкриват пунктове за това. Мярката идва след като градът отново попадна в червената зона на разпространение на заразата и се нареди на второ място в страната след София. От днес в Медицински център 2 в Бургас е обособено специално помещение, където да се извършват безплатните антигенни тестове. Румяна Митева е сред първите днес, които бяха проверени за вируса. Не е притеснена заради нарастването на случаите. Не бих казала, че е притеснително. Здравната система, когато е на ниво, мисля, че няма проблем. Днес само 11 души са дошли да се тестват. Няма наплив, хората те първа научават. Това са бързи антигенни тестове на място, ги правят, които се проявяват за 10 на 15 минути. В общо 5 медицински центъра и поликлиники в Бургас хората могат да се тестват безплатно. През последните дни се е увеличила и работата в триажният COVID-център на Бургаската болница. В момента с COVID водя пациент, който е с доказана и пневмония за хоспитализация.
Заради нарастването на новите случаи се завишава и контролът за спазването на противоепидемичните мерки. Разкриват се и допълнителни легла в COVID-отделенията. Утре ще заседава областният щаб, който да реши дали трябва да се предприемат и по-радикални мерки, като затваряне на молове, търговски обекти и задължително носене на маски на открито. Здравната каса започва да плаща бонусите на работещите на първа линия медици. Размерът остава непроменен. 1000 лева месечно. Парите ще се изплащат с задна дата от 1 януари. Те се полагат и на работещите в лаборатории за диагностика на вируса. По 1000 лева получават и общопрактикуващите лекари. В приятите правила се регламентира и заплащането по 10 лева за поставена доза имунизация срещу COVID-19. Учениците в малките населени места, където има само по една паралелка от 5 до 12 клас, отново влязоха в класните стаи. Така 98 училища в Русенска и Благоевградска област днес посрещнаха всички свои ученици. При какви мерки и какви са нагласите на ученици, учители и родители, ще ни каже сега Даниела Димитрова. Учениците от малките населени места днес се чувстваха като на 15 септември. След 3 месеца и половина пред компютрите в къщи, днес те отново са в класната стая заедно със своите съученици. Убедени са, че въпреки усилията, които полагат по време на онлайн обучението, реалното общуване с преподавателите е много по-ценно за тях. И въпреки заповедта на здравния министър от вчера за днес, в училищата е създадена строга организация да няма струпване по коридорите, помещенията се проветряват и дезинфекцират редовно, а като за първи присъствен ден отсъствия не се пишеха. Рано сутринта двора на училището в село Крупник отново се изпълни с детски гласове. Температурата на учениците се мери два пъти, маските са задължителни. Дезинфекция се прави на ръце и крака, влизат в класните стаи, измерва се температурата. Децата свикнаха с тези изисквания, спазват ги. Училището разполага само с един вход, но дежурен учител следи да не се струпват децата. Прагът на училище Паисий Хилендарски в Сливополе днес прекрачиха 330 ученици от 10 села. Въпреки че има родители, които се притесняват децата им да не се заразят с коронавирус, повечето са за присъственото обучение. Вкъщи не могат да учат дистанционно. Директорът на училището Мария Мирева преподавала математика дистанционно. Надяваме се, че качеството не е спаднало и че сме успели в тази трудна ситуация да направим най-доброто за децата. Какви знания са натрупали учениците по време на онлайн обучението, ще стане ясно след външното оценяване. До тогава се надяват пропуските да бъдат наваксани в редовните часове. Преподавател съм по английски език и специално за езика, мисля, че присъственото обучение за произношение и за учене е така. Пожелателно за тях да бъдат присъствени. В четвъртък в класните стаи в големите градове ще се завърнат и учениците от 5, 10 и 11 клас. И така, общо 42 000 ученици от днес отново се връщат в клас. Това съобщи министърът на образованието Красимир Вълчев на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. Стана ясно също, че за последният месец българският бизнес е подкрепен с още 120 милиона лева. Учениците от 2900 паралелки от днес отново са в класните стаи. Това са близо 42 000 ученици в прогимназиален и гимназиален етап. Така, учениците, които се обучават присъствено, стават 460 000, а тези в електронна среда – 260 000. Отделно, още 240 000 деца в предучилищна възраст посещават детски градини. Колкото може повече деца да си се върнат в красните стаи, живота да продължи нормално. Аз мисля, че умората и претоварването на психиката е огромно. Ваксинацията върви с нормални темпове, заделени са необходимите количества за изборната администрация, увери здравният министър. За последните 4 дни сме получили 60 000 дози, до края на февруари се очакват още 240 000. Всичко това ни дава увереност, че мерките, които към момента и разхлабването, което правим на мерките, не води до голяма заболяемост. Но председателят на оперативния щаб отчете, че за седмица постъпилите в болница са се увеличили с 12 на 100. Дълго време се задържаше по-ниско ниво в интензивните клиники, но сега има ръст с 9,8%. От 274 сега са 301.
Министър Деница Сачева посочи, че по мерките за запазване и създаване на заетост са разплатени над 1 милиард лева на бизнеса. По мярката 60 на 40 са платени 831 милиона лева. По мярката за затворени бизнеси 75 на 0 – 20 милиона и 200 хиляди лева. Сачева напомни, че с приятите законови промени вече 90 работни дни неплатен отпуск ще се считат за осигурителен стаж. Беше прието и текста тези пари, които изплащаме на хората, да не са секвестируеми, т.е. да не им ги взимат частните съдебни изпълнители, а да могат тези пари да не покриват техни стари дългове, да си останат при тях. По мярката за етост за теб са платени 10 милиона и 300 хиляди лева. Освен това, за последния месец до бизнеса са достигнали още 120 милиона лева. Всичко това искам да се изпише и да се сложи на сайта и го обяснявайте, за да може в президентството също да го прочитат, защото явно не ги четат тези неща и трябва да ги знаят. А иначе ваксината си е нашето оръжие, затова повтарям, много е важно и трябва скоро да се връщаме към нормалния живот. Това го очакват хората от нас. Премиерът обобщи, че целта в тази сложна ситуация е да се намери необходимият баланс. Случай, който следим. Жертви на бандата за Прусия, осъдена в Тулуза, проговориха пред посвета у нас. Според разказите им, организаторите са прибирали всичките пари на просещите. Роднини на осъдените пък, естествено, твърдят, че всичко измислица, а съдебният процес във Франция е нагласен. Както в посвета у нас първи ви съобщихме преди седмица, съдът в Тулуза осъди 16 българи като организатори на аферата с трафик на просеци на 3 до 8 години затвор. Репортаж на Иво Никодимов и Станислав Златев. Оставам си чашата и съм бил по тавери. Така започва разказа на Ярзо от плевенското село Петърница. Изненадва с откровенността си. Оказва се, че е просил не само във Франция, но и в Германия и Гърция. Навсякъде е работил за един от осъдените в Тулуза. Еми ви сега Янко от Бъркач. Той човек дойде тука, предложи ми, даде ми пари. Нали, ама не в количество. Така. Даде ми някакви пари да му прекарам. Да. Аз ги оставих на моята, там български пари не борят, нали знаеш, добре. А. И към стотина, 120 реални. Да. И Ярзо тръгнал с Янко. Просил и свирил скавала си. Винаги на оживени места в центъра на града, там където минавали заможните туристи. Супер! Да. Нали? Седаш там, никойто не закача, минават народ. И хората пускали монети и банкноти в чашката пред него. От сутрин до вечер му се полагала една бутилка вода, два круасана и една вафла. Янко го прибирал вечер да спи. Колата. Дъж, вали, вали, ве, ти си бусам. Да, така се наредиме по двама крила. Вътре колата. Той са жена си отпреди. В съседното село Бъркач намираме брата на двама от осъдените в Тулуза. Оказва се, че петте фамилии, които според френския съд са контролирали Прусията във Франция, са от един голям род. Всичките ми са роднина. Всичките, които са в затвора. Не знам да има трафик за хора. Аз не гледам тук да има просици, да има някой да е изнудил зорлен да иде да проси и такива. Това просто не знам откъде идва и какъв е този голям шум. В село Градина живее Красимир. В задния двор на къщата му е една от караваните, за която местните твърдят, че била част от импровизирания лагер в Тулуза, където живеели просещите. Красимир признава, че е бил много пъти във Франция, но отрича да има общо с осъдените в Тулуза. Във Франция аз имах приятели съученици, които съм ходил съм при тях, нали, живял съм, видял съм Айфела такова, обаче никога не съм просил. Аз съм с образование човек. Завършил съм счетоводство. Това е под нивото ми. Това е съпругата ми. Завършила е банково дело. Задържаните за аферата с трафика на просеци първоначално били 18. Братът на осъдения Тихомир твърди, че братовчет им Борис не дочакал делото. Починал в затвора в Тулуза преди малко повече от година. Беше му чупеното ребро на момчето, беше абсолютно се целият посинен. Е бил момчето, но тогава не е мал абсолютно никой. Ярзо пък признава, че се прибрал в България няколко месеца преди арестите. Ама изкарали някакви пари? Ми би сега, аз за пари не съм изкарал. Аз и да съм изкарал пари, той ги взима той, бе, брат.
На мен не ми дава. Твърди още, че докато просил заделял по някое друго евро и крил парите си под един мост. Янко обаче разбрал и с бой принудил Ярзо да признае къде са парите. Това е, господа. Сега към неволите, предизвикани от лошото време. Циклонът с името Медея, който блокира Гърция през последните дни, е причина за километричните опашки по южната ни граница. И днес колоната от тежкотоварни камиони на граничен пункт Кулата не е намаля. Каква е ситуацията в този момент обаче? Ще разберем от Десислава Малинова, която е там. Деси, добър вечер. Виждам някакво движение. Да не се окаже, че опашката се е стопила вече. Добър вечер. Не, опашката все още не се е стопила и трафикът продължава да бъде интензивен тук на граничен пункт Кулата и продължава движението все още на отстрана на тежкотоварните камиони. Днес по обяд опашката достигна 12 км в следобедните часове. Тя достигна цели 15 км. Малко преди 15 часа отстрана на гръцките гранични власти движението беше възстановено и опашката започна поетапно да се стопява, но както забелязвате и към този час, тя все още не се е стопила и трафикът като става интензивен. А ето и каква беше ситуацията по-рано днес по пътя за Кулата. Васил Борисов превозва дървен материал за Италия. В кабината на камиона се наложи да чака над 12 часа. Ми имаме печки, имаме храна, имаме. Ние тръгваме от България, сме заредени. Шофьорите през целия ден не знаеха колко ще им се наложи да останат на границата. Оплакаха се и от липсата на информация. Надяваме се да минем. Не знам колко време ще ни отнеме. Всичко зависи от гръцка страна. Оттам е проблема. Ние тук пътищата са почистени. А, тук нищо не се знае. Тук е баба Ванга, ако беше жива, да ни каже. Румънски джип под посолството мина и раздаде на всички румънци вода, кафе, чай. Аз го имам на снимка. А ние, българите, сме у България. Гръцките власти днес излязоха с препоръка автобуси и камиони над 3 тона и половина да не пътуват в посока от България към Гърция следващите 24 часа заради очаквано ново влошаване на времето. По границата с Република Гърция на граничен пункт Капитан Петко Войвода също е разрешено преминаването на тежкотоварни камиони. За влизане в Гърция на граничен пункт Илинден Екзохи е разрешено само преминаването на тежкотоварни камиони с един водач. На граничен пункт Маказа и в двете посоки през цялото денонощие е разрешено преминаването на тежкотоварни камиони до 3 тона и половина, превозващи международни стоки. По-надолу днес на граничен пункт Гюешево за няколко часа беше преустановено движението на тежкотоварните камиони в посока Република Северна Македония заради лошото време в съседната държава. В следобедните часове движението там беше възстановено и към този момент тежкотоварните камиони преминават през граничен пункт Гюешево, като трафикът на изход България посока Република Северна Македония е интензивен и към този час. Благодаря ти, Десислава Малинова, с информация за проблемите с трафика по южната ни граница. Пиково потребление на ток през почивните дни заради студа, въпреки високата консумация, не се е наложило включване на допълнителни мощности. Как енергийната ни система се справя с изпитанията на зимата? Сега от Николай Минков. През почивните дни, когато термометърът падна до минус 16 градуса, дневното потребление се е движило в границите между 128 000 и 142 000 мегават часа. Аварии по мрежите не е имало. Вижте и подробностите. Лилия Георгиева е пенсионер и живее само с 300 лева на месец. През януари е платила 70 лева за ток. Притеснява се, че заради ниските температури очаква солена сметка за февруари. Отоплява се с климатик. През деня го настройвам на по-високи градуси, нощи смъквам до 16-17 градуса. Предварително се прави разчет. За всички е трудно. И за младите, с малките деца се струва, че още по-трудно. Комбинацията от почивни дни и ниски температури рязко е увеличила консумацията, отчитат от системния оператор. Потреблението на електрическа енергия през почивните дни, когато беше най-студено времето, е било в порядъка на 6800 мегаватт часи. В пика от денонощието между 18.30 и 19.30 часа не е имало необходимост от включване на допълнителни мощности.
От ЧЕС, EVN и Енергопро съобщиха, че няма скъсани електропроводи и хора без ток. Прогнозите за обилен и мокър сняг в края на тази седмица обаче са поставили енергодружествата в готовност за реакция, особено ЕРП-тата, обслужващи планинските региони. Повече от 70 екипа са постоянно в готовност да работят по възникнали аварии вследствие така на зимни условия. Разбира се, при тежка обстановка ние сме в готовност да мобилизираме и допълнителен брой екипи. Близо 60 високопроходими автомобила бяха доставени в дружеството, които се използват в труднодостъпни планински райони. И трите енергодружества въведоха денонощна телефонна линия, чрез която клиентите могат да получат информация за колко време ще бъдат отстранени възникналите аварии по мрежите. ВМРО и Атака, които доскоро бяха, знаете, коалиционни партньори, се регистрираха за предстоящите избори по-отделно, след като решиха да се явят самостоятелно. Партията на Каракачанов тръгва с амбиция за трета сила. Атака смята, че вотът ще е манипулиран. Партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, също се регистрира за участие в изборите, като внесе 4000 подписа. ВМРО отиват на тези избори с намерение да изместят третата сила ДПС. Смятат, че имат потенциал и вече са показали на хората, че изпълняват обещанията си, като припомниха увеличаването на доходите и минималната пенсия. Искат следващия парламент да се обедини около приоритети. Надяваме се в следващия парламент всички български партии, изключая ДПС, наистина да застанат зад една обща платформа и 5-6 неща важни за държавата, всички да ги подкрепят. Защото това разделение, което в момента се случва в българското общество, не е полезно нито за България, нито за гражданите на България. Лидерът на Атака продължава да настоява за смяна на състава на ЦИК, след като комисията ги изключи от Обединени патриоти, но след това Върховният административен съд отмени това решение. Волен Сидеров подложи на съмнение провеждането на изборите. Ние сме сигурни, че сега в момента отиваме да участваме в един купен матч. Това е нашето виждане. Ако питате добре, що ще участвате тогава в купен матч, ми защото сме Атака. Партията на бившия здравен министър Петър Москов Кот тръгва на избори, за да защитава ценностите на дясното. Ще работят за лустрационно законодателство. Нашите идеологически противници в тази кампания по принцип са онези говорители на розовия революционен хаос, които, както винаги, обещават светло бъдеще, но не казват нищо за решенията на конкретните, реалните проблеми на гражданите. Лидерът на Национално движение Русофили също регистрира формация за участие в изборите, като обяви, че програмата им е икономическа и е за сътрудничество на Европа с Русия. В Косово лявата опозиционна партия Самоопределение печели парламентарните избори. Приоритетите на партията победител не влиза диалог с Сърбия. Това обяви лидерът на Самоопределение, бивш премиер на Албания. Ето още. Студът и заплахата от COVID-19 не помрачиха настроението сред привържениците на Самоопределение. Празненствата бяха масови, пишни и продължиха през цялата нощ. Искаме промяна. През последните 21 години всичко беше разрушено. Албин Курти, лидерът на Самоопределение, обеща на избирателите да се бори с корупцията и да се справи с безработицата. Основните приоритети са справедливост и създаване на работни места. За нас няма да бъде приоритет сформирането на екип за диалог с Сърбия. Знаете, че според проучване на общественото мнение, диалога с Сърбия е на 6-та и 7-ма позиция по важност. Курти е известен с твърдия си тон срещу Сърбия. През 90-те години е оглавявал студентските антисръбски протести. Заради дейността си е лежал 2 години в сръбски затвор. Началото на новия век Самоопределение се появи като движение срещу политически елит на Косово. Активно влезе в политическия живот преди 10 години. През 2018 Курти беше осъден заради пускането на сълзотворен газ в парламента. През 2019 Самоопределение спечели изборите и Курти зае премиерския пост за 50 дни. Оглавяваната от него коалиция се разпадна заради разногласия около мерките срещу COVID-19. Сега на Курти отново ще се наложи да търси коалиционни партньори. Премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев заяви днес, че планът за действие за секторно сътрудничество между София и Скопие трябва да бъде приет на втората междуправителствена конференция и да бъде съгласуван между външните министри на двете държави. Конференцията ще се проведе следващата седмица или дори по-рано, заяви още Заев.
А Бялата книга по езиковия спор между България и Република Северна Македония беше представена днес от нейните автори. Книгата се появява като резултат от констатирана слабост в българската позиция за бъдещите евроинтеграция на Скопие. Именно това според учените е довело до неразбиране и критики сред част от западните ни партньори. Вижте. Изследването е написано от трима автори от Република Северна Македония, трима от България, по един от Албания и Сърбия. Според тях в представената от българската дипломация позиция се подчертава системното унищожаване или фалшифициране на българското културно-историческо наследство и нарушаването на човешките права в миналото и днес, но не се предоставят конкретни примери пред нашите външно-политически партньори. Решихме, че трябва да запълним това бяло петно, поради което книгата е ориентирана основно към чуждестранната общност, политици, дипломати, учени, журналисти, библиотеки, където ще бъде подарена, за да могат те да се запознаят с актуална информация относно антибългарските процеси, които са протичали и протичат в наши дни. В книгата се проследява историческото развитие на български език. Особено внимание обърнато на появата на съвременния български книжовен език и ролята на българските възрожденци, родени на територията на днешната Република Северна Македония. Това е най-важната и най-актуална пропагандна лъжа против България, че България оспорва идентичността и езика на съвременните граждани в Република Македония. Категорично тази книга опровергава тази лъжа. Ние цитираме много документи, в които се признава това право, но в същото време ние настояваме, зачитайки стандартите, международните стандарти за правата на човека, Скопие да уважава самосъзнанието на тези лица, които са съхранили своето българско чувство и тяхното право да наричат езика си български. Един език с две имена не е прецедент, каза още доцент Ташев и даде пример с Румъния и Молдова. Съгласно Конституцията на Молдова, нейният официален език е молдовски, който обаче на практика по думите му е книжовният румънски. Мисля, че ако има добра воля, двете държави, България и Република Северна Македония, могат да се получат от този опит, да потърсят някакво съвместно решение. В книгата са дадени конкретни примери от документи на МВР в Скопие, удостоверяващи преследването на българския книжовен език в наши дни. Сега към един разгорещен научен спор. Коя е първата славянска азбука? И всичко тръгва от една намерена кост. Чешки учени излязоха с твърдението, че не глаголицата е най-старата славянска писменост, а славяните първо са писали с старогермански руни от около 600-та година след Христа. Вижте на какво стъпва тяхната теория и как им отговарят нашите български учени. През 2017 година в Южна Моравия е открита животинска кост с изписани германски руни върху нея. Генетичните тестове и радиовъглеродния анализ са установили, че тя от домашно животно живяло около 600-та година след Христа. Надписите са така наречените руни на стария футарк, използвани от германоязичните жители на Централна Европа от 2 до 7 век. Тази азбука има 24 знака. Първоначално забелязах само няколко резки и след това при по-внимателно разглеждане открих, че те образуват определени букви. Но беше невъзможно да се видят, беше трудно, но в крайна сметка стигнахме до заключението, че това са руни. Тъй като реброто е счупено върху него, я няма цялата руническа азбука, а само последната част. Няма конкретни думи или съобщения, изписани върху костта, но това е поредица от руни, нещо като нашата азбука. Международен екип от учени излиза с заключението, че това е най-старата писменост, използвана от древните славяни. Определя откритието и като безпрецедентен успех не само за учените в Чехия, но и в цяла Европа. Според българските учени обаче най-старата славянска азбука е глаголицата, създадена от свети Константин Кирил философ. Първо се ядосах, после ми стана смешно. В България има над стотици такива рунически знаци. Те са изследвани още от времето на Карел Шкорпил. Намирани са най-вече в Преслав, в Плиска, в старите столици. И по никакъв начин не може да се твърди, че това е една интегрална писмена система, каквато е една азбука, каквато е глаголицата. Това е поредната спекулация, каза още професор Бърлиева. Да, славяните са познавали руническите знаци, добави тя. Още черноризец Храбър казва, че са пишели с черти и резки, но това не е първата им писменост. Такова е и мнението на професор Анна Мария Тотоманова. За мене няма съмнение, че глаголицата е първата славянска писменост. Руните са германски и те очевидно са били заварени от славянските племена, които нахлуват в източна и централна Европа някъде от началото на 6 век. То не е същинско писмо,
То е използвано за правене на надписи на дърво, на камък, върху кост, както е нашия случай. Руните са примитивни и няма данни за сериозни масиви от текст, написани с тях, добави професор Тотоманова. Намерената кост най-вероятно е някакъв амулет без свързан текст. Това, което е там, не е запис на славянска реч, но от научна гледна точка това не е научно съобщение. Няма сериозни доказателства за нещо такова. Що се отнася до глаголицата, тя е първата устроена азбука, създадена от един човек, за да служи на новопокръстените славяни. Звуците й предават и най-сложните звуци на славянската реч. По нейно образец е направена и кирилицата, уточни професор Тотоманова. Не, мисля, че нашите учени бяха достатъчно ясни и черпателни в този репортаж. Да отидем сега към Великобритания, където влезе в сила нова мярка против разпространението на коронавируса. Карантинни хотели за пътници от високо рискови страни. А кой плаща? Разходите са изцяло за тези, които се завръщат. А целта е да се спре евентуално влизане на нови мутации на вируса на британска територия. Новата мярка влезе в сила в 6 сутринта, а първите пътници, подлежащи на карантина, пристигнаха на лондонското летище Хитроу. От аерогарата заявиха, че новата разпоредба се прилага успешно и на опашките на границата се чака по-малко от час. В червения списък на високорисковите на COVID страни влизат 33 държави, сред тях Португалия, Бразилия, както и страни от Южна Африка. Пътниците ще плащат 1750 паунда за 10-дневния си хотелски престой, който включва храна, транспорт и тестване. Хотелите се резервират от правителствен портал. Излизанията извън стаите са силно ограничени, но за карантинираните се полагат специални грижи. Ще се обаждаме всеки ден на всеки гост, за да видим дали имат нужда от нещо, дали се притесняват от нещо. Освен това ще има осигурени от правителството обаждания за проверка на психическото им състояние. Ще звънят професионалисти. На ден ще има по 2-3 обаждания, за да се види дали хората са добре. Глобите за хора, които не изпълняват новата разпоредба, са от 5000 до 10 000 паунда. Прочутият римски културен комплекс Аудиториум стана вакцинационен център за имунизация на хора над 80 години с ваксината на Модерна. Италия отложи повторното отваряне на ски курорти, които трябваше да отворят днес, за не по-рано от 5 март, предвид бързото разпространение на британския вариант на вируса. Основателят на Microsoft, Бил Гейтс, ще инвестира 2 милиарда долара в борбата с климатичните промени. Милиардерът филантроп е убеден, че изменението на климата може да бъде овладяно чрез иновациите. За плана на един от най-влиятелните хора на света, разказва Биляна Бонева. Бил Гейтс не е от свръхмилиардерите, които искат да напускат Земята. Решил е да я спаси. Голямата инвестиция той ще направи през следващите 5 години за стартиращи компании. Според милиардера, катастрофалното покачване на температурите е предотвратимо. Но само ако през следващите 30 години има научни пробиви, иновации и глобално сътрудничество. Но смятате ли, че вие сте правилният човек за подобна кауза? Все пак вие използвате много частни самолети. Да, в сравнение с всички хора на Земята, моя въглероден отпечатък вероятно е най-голям. Не е ли малко иронично? Персоналните полети наистина са нещо гигантско. Сега инвестирам в закупуването на растително гориво. Знаете, преминах на електрически автомобили. Използвам соларни панели. Плащам на компания и то доста висока цена, която улавя въглеродните емисии от атмосферата и ги складира под земята. Така че аз правя всичко възможно, за да намаля въглеродния си отпечатък. Гейтс призовава за петкратно увеличение на правителствените инвестиции в научни изследвания за чиста енергия и други иновации в областта на климата в световен мащаб през следващото десетилетие. Още една песен на Виктория, претендент за Евровизия, беше представена днес. Автори на композицията са Борислав Миланов, Лукас Оскар от Symphonics International и Виктория. Това е екипът, който стои зад песента на България на Евровизия 2020 и големият фаворит за победата на миналогодишното издание на конкурса в Ротердам. Новата песен се казва «Гмурни се в непознатото». Разказва за пътя към неизвестното и риска да вървиш напред. Написана е по време на първия творчески музикален лагер за Евровизия, който се проведе през лятото в Бургас и Приморско. Много студено беше тази сутрин в София, минус 15. Кога се очаква затопляне в прогнозата след малко от Павлета Терзийска? Така завършваме. Приятна вечер.